ще успея ли да направя 100 лева в рамките на час, използвайки ChatGPT? Навсякъде в интернет гуртата правят по 500 000, че дори 10 000 лева е и така от телефона. И затова реших да проверя дали е истина с помощта на ChatGPT. Дадох му няколко предизвикателства, за да видя колко всъщност е умен той и ето какво стана. Така вече ме сърбат ръцете, така че нека направо му напишем как да изкараме пари. Как да изкарам пари. Нека да видим какво ще му говори. Първо трябва да си платиш абонамента, иначе няма как да ти кажа как се изкарват пари. Това ли? Дам. Тук що станахте свидетели как последните си пари ги изхарчих за най-голямата простотия. Ами така хора, взех абонамента за 23 евро. Малко съм по-тъжен, просто тези 23 евро ми дойдоха повече, даже не знам дали ще правя този експеримент. Шегувам се бе, 23 евро после, нали ще правим големите пари. Нищо са 23 евро. Така че нека направо да почнем и да му пишеме същественото, как да изкараме тези 100 лева. И тук вече почнах да му пиша още преди да разбера какви простоти ще ми даде. Така, вече ChatGPT ми даде идеи, така че нямам търпение да ви ги покажа и на вас и да видим коя ще си избера. Така, ето е първата идея. Продай бързо услуга. Направи ми текст за реклама. И AI ти го прави. Бизнесите, даже той е написал, бизнесите постоянно търсят текстове за постове реклами. И даже описал работата. Копираш продукта, лепиш тук там нещо, взимаш AI текст и пращаш. За 1 час, 5 клиента, бам, 100 лева. Чисти сметки и добри приятели. Следващата идея е още по-гениална. Направи мини услуга, пишеш CV-та за 15 минути. И е написал, AI прави всичко. Естествено, че прави всичко. 23 евро дадох. Цена 30-40 лева, в 1 час 3 CV-та, бам, 100 лева. Хората постоянно пишат в групи някой да направи CV-та. Аз постоянно това чета във Facebook. Първото нещо, което отворя, искам някой да ми направи CV, ама не мога. Ето, аз ще го направя сега с помощта на ChatGPT. Следваща идея. Препродай изображение, направено с AI. Правиш 10 красиви портрети с стил, аниме, бизнес, романтично и така нататък. И тук даже е написал, хората много поръчват. 5 поръчки, бам, 100 лева. Ти работиш 10 минути. И то в тези 10 минути ти не правиш нищо. Аз даже си я представям работата. Те ми пращат снимката, описанието и само аз копирам, пращам на ChatGPT и му казвам прави се. И той вече всичко прави. Как не се бях замислил и аз да направя тази идея, даже сега ме яд. Но пък следващата идея е направо гениална. Премахвам фон по снимки. 5 лева на снимка. Перфектно. Правиш 20 снимки. Бам, 100 лева. AI ти го прави за 2 секунди. За 2 секунди 20 лева, 20 лева, 20 лева. Ето ти ги 100 лева. Аз къде съм служил 1 час? Ето AI ти го прави за 2 секунди. Супер търсено за онлайн магазини, козметици, автомобили. Абе, какво се сетиш? Ако мислите, че това е гениално, то вижте следващото. Пусни услуга, оправям ви описанията в OLX или Facebook Marketplace. И даже е написал, повярвай, хората качват тъпи описания. Такса 15-20 лева, 1 час, 5 клиента, бам, 100 лева. Перфектно. Това. Даже няма да чета надолу. Това ми е окей. Така както вече казах, избирам 8 идея, понеже тя е гениална. В смисъл, кой друг ще се сети? Аз лично, когато отида, например, в OLX и ми хареса нещо и видя описанието, но то нищо не се разбира. То е написано колкото да има нещо, колкото да попълни човек критериите. Така че копирам 8 идея и му казвам на ChatGPT да ме разработи. Това е следващото предизвикателство, да видим как изкуствен интелект да ми доведе клиенти, понеже времето тече. Нека да я копираме и да слагаме и да видим какво ще стане. Сега, написа ми какво точно да направя, така че нека да ви го прочита. Първо, супер избор Пенчо. Кой е Пенчо, не знам, както и да е. Това е една от най-лесните услуги за бързи пари. Естествено, че това е една от най-лесните услуги. Все пак аз я избрах. Така, защото много хора продават в OLX или Marketplace и почти никой не може да пише нормални описания. И заради това аз съм на помощ да оправя това нещо. Така че, нека да изкарваме бързите пари. Така, тук ме е написал къде да кача услугата, Facebook, Marketplace или в OLX. Аз избирам OLX, понеже там е най-лесно, другите не съм много запознат. Цена 10-15 лева за описание, аз ще сложа 25 лева. Така, защото аз съм най-добрия и най-вероятно единствения.
Копирай и публикувай директно. Ето, това най-много ми хареса. Отиваме сега в OLX. Тук попълних абсолютно всички изисквания, които ми каза чатът, като също ми направи и изображение. И е време да пускаме обявата. 17 лева? Не, глупости какви? Как така? Още пари? Няма никакви пари. Хайде! Обявата е промотирана, Обявата е активирана, всичко е 6, така че само трябва да чакаме и клиентите да дойдат сами. Каква е равносметката? Вече мина повече от един ден, както можете да видите. Та изкарах ли пари от това, което направих вчера? Отговорът е не. Всъщност, ChatGPT може наистина да ти даде много добри идеи, въпреки че моите не бяха толкова добри, обаче аз не му бях задал правилно въпроса. Ако вие му зададете въпроса правилно, то ще получите и правилен отговор. Но ако искаш наистина да изкараш пари, то ти трябва работа. Сега, един час наистина не е достатъчен, но ако всеки ден отделяте по един час, може и да стане. Благодаря, че бяхте с мен, ще се видим в следващото видео.